Здравейте, уважаеми зрители! Вие сте с Контекст и мен Мария Пиргова. Днес сме с колегата политолог, доктор по политология Боян Балев. Той е специалист по левицата, по международни отношения, изобщо политолог. С него ще разгледаме редица въпроси, но естествено ще започнем от най-болезнения. Ционистите в света и големите глобални финанси се опитват да вкарат света в световна война или огромен глобален конфликт, на ръба на който ние се оказахме миналата нощ най-вече. Стана така, че Съединените щати и Англия насочиха към бреговете на Иран свои самолетоносачи, а от друга страна Израел продължи ударите над Техеран. Разбира се, Техеран започна и да отвръща доста сериозно. Днес сутринта вече разбрахме, че конфликта за сега е по-кротък, тъй като Русия е изпратила свръхзвукови балистични ракети в Иран, а от друга страна и китайски самолети с неизвестни стоки преминават над иранското пространство и кацат в Иран, който има огромна територия, за разлика от Израел. Искам да попитам моя колега, как оценява той събитията в Близкия изток, каква е перспективата в тази връзка на войната в Украйна и ако може да ни кажете няколко думи за българската външна политика, която наблюдавате от парламента. Освен всичко друго, конфликта, ескалацията на конфликта в Близкия изток е и възможност, най-вече за Съединените щати, да отклонят и вниманието от ситуацията в Украйна, в която тя така или иначе Доналд Тръмп търси варианти все повече да се дистанцира от този конфликт, да не участва в войната и по никакъв и в значителна степен да ограничи подкрепата за Украйна, която беше характерна за предишната администрация на Байден. На следващо място, разбира се, тези близките отношения между администрацията на Тръмп и Израел, те се много е говорено за това. Това е очаквано всъщност Тръмп да подкрепи една по-твърда позиция на Израел в Газа и това според мен се усети не само в Газа, а в отношенията с Иран и като цяло в Близкия изток, и това се усети още с идването на власт на новата администрация, която когато Нетаняху засили агресията в района, първо по отношение на палестинците, а сега вече и по отношение на Иран. Но според мен една по-засилена ангажираност на Китай и Русия в конфликта може съществено да промени баланса на силите. На пръв поглед само изглежда, че на този етап Израел има сериозно технологично превъзходство. Но ударите на Иран показаха, че Израел не е неуязвим. Освен това, наистина, както казахте, това е изключително важно, че територията на Израел е доста по-малка от тази на Иран, т.е. ограничени са и възможностите поне според мен, на Израел да нанесе удари в мащаба, в който на тази голяма територия, в мащаба, в който Иран би могъл да нанесе със своите балистични ракети върху по-малката територия на Израел, и това според мен е изключително важно. И аз се надявам всъщност наличието на такъв баланс и с подкрепата, разбира се, след подкрепата на Русия и на Китай за Иран, това да бъде повод всъщност за деескалация на конфликта и да се тръгне към преговори. Как виждате вие двойните стандарти в нашата външна политика, която е доста пролиберално ориентирана? Ние месеци наред не виждаме жертвите от Газа, забелязваме само позицията на Израел в голяма част от нашите медии. Да, има сериозни изключения, но България е признала Палестина отдавна като държава. Ние се борим, би трябвало да се борим за две държави на територията на Израел и Палестина, две израелска и палестинска държава, каквато е идеята и още от създаването на Израел, но така или иначе не се стига до създаване на палестинска държава и до днес. Има нещо подобно на десния бряг на река Йордан,
не свързано с ивицата Газа, което даде възможност Израел да атакува Газа. Защо Израел си позволява толкова мащабни действия, толкова жертви? И най-вече защо Израел си позволи превентивно да удари Иран, за да не произведе Иран атомно оръжие? Да унищожи учени, вчера и университет, висши военни. Аз не знам как на чужда територия можеш да поразяваш граждани на чужда държава. Ако това се отпуши, къде отива света? Според мен, специално по отношение на палестинците и агресията срещу палестинците, Израел си позволява тази смелост заради пасивността на другите мюсюлмански и арабските държави в региона. Нито Египет, нито Саудитска Арабия, каквато и да е риториката, те не предприемат никакви действия в защита на това население и това е изключително важно и в никакъв случай не бива да го пропускаме. По отношение, разбира се, на позицията на Израел и агресията спрямо Иран, за мен това, което е решаващо, е американската подкрепа. Може ли да се каже, че вече е абсолютно разрушена системата за международна сигурност, международното право, всичко вече от позицията на силата? Имам сила, оценяваме в момента като достатъчна, за да ми реши някакъв проблем и нападам. Категорично можем да го кажем, но това не стана днес и не стана за един ден. Всъщност голямата промяна, този международен ред, който е създаден със създаването на Организацията на Обединените нации след Втората световна война, тази архитектура на практика престана да съществува още след 1989 година, след рухването на източния блок и още повече след като се разпадна Съветския съюз. След това този ред формално продължи да функционира още няколко години, но последва войната в Югославия. След войната в Югославия ние имаме прецедент за първи път в Европа след Втората световна война. Имаме прецедент на промяна на границите. Това е изключително важно. Трябва да напомним, че така в близко време една от първите промени беше Косово. Да, именно за Косово става въпрос. Още в края на 90-те години се разбра. Вече в следващото десетилетие Тоест, някаква международна общност си присвои територия от една Сърбия, държава и я обособи като друга държава, която все повече и от все повече държави признат. Това беше едната фаза. Следващия много важен момент, за да стигне до нещо състояние, беше Втората война в Ирак, когато без санкция на ООН от така наречената коалиция на желаящите беше реализирана агресия. И на тази база всъщност международните фактори започнаха да променят своята представа за това какво може и какво не може да се случва в света. И всъщност следствие и на тази политика на Съединените щати е и политиката на Русия към така наречената, руснаци се наричат близка чужбина, т.е. териториите на бившия Съветски съюз, където те си позволяват да водят определена политика, като в случая с Украйна, преди това беше Грузия. Това, което за мен е много важно, е, че всъщност ситуацията, в която се намира Русия в момента, те правят показно на многополюсния свят и създаването на многополюсния свят по начина, по който те го разбират. Тъй като те най-вече в военно отношение биха могли да правят това, което правят съответно, което правят американците, т.е. да се намесват с военни средства извън руска територия. Те по този начин демонстрират, че това, което примерно САЩ може да прави в Ирак, в Косово, по отношение на Сърбия, Русия, бидейки също глобален фактор, може да го прави също на територията на други държави. Случая с Сирия преди 10 на години беше сходен. Мен ми изглежда, че големия губещ така в последните часове и дни е Тръмп. Не е ли така? Защото най-различни са силите, които стоят зад Нетаняху. Там стои дълбоката държава, ултралибералите, либералите, Демократическата партия и се опитват да вкарат Тръмп в една война, за която той не е готов и това е против неговата политика. Аз не се смятам за толкова голям специалист по тази тема, но във всички случаи по начина, по който се случва тази ескалация, няма да доведе до
резултатите, които самият Доналд Тръмп иска да получи в Близки изток, но това пък му създава и възможност той след някакви преговори, които евентуално да по някакъв начин да стопират тази конфронтация и да се стигне до може би по някакъв начин до мир в Близки изток, той ще може да реализира това, което не успя да реализира в Украйна, а именно да представи себе си като миротворец. Така че във всички случаи има други сили, които предпочитат ескалация на този конфликт, въвличането на Русия и на Китай в конфликта. Преди, може би малко повече от месец, имахме сходна ситуация между Индия и Пакистан. Така че има фактори в международната политика, които имат нужда от други конфликти. Извън този в Украйна, по някаква причина конфликта в Украйна или не е достатъчен, или е преценено, че той няма да доведе до изхода, който те биха искали. Аз мисля, че битката срещу Тръмп води до сериозно отслабване на самите Съединени щати на международната сцена, защото сегашния конфликт в Иран, това, което предизвика Нетаняху, доведе до много сериозно сближение, още една стъпка или няколко стъпки напред между Русия и Китай. Ето, Китай е сключил вчера редица споразумения с средноазиатските бивши съветски републики, сега държави. Киргизстан, Казахстан. Така, Китай ще пази гърба на Русия в Средна Азия. Ще видим как ще се развият събитията. Нашата българска външна политика, тя подчинена ли е на двойни стандарти? Има ли някаква принципност в нея? Нашата българската външна политика е подчинена на така наречените брюкселски стандарти. Тоест, каквото тя абсолютно плътно следва зададената от Брюксел линия. Слабостите в нашата позиция, специално по отношение на конфликта в Близки изток, се усетиха, когато български гражданин беше убит. Оказа се после, че е убит в резултат на атака от израелските сили и ние очевидно нямахме адекватна реакция по този въпрос. Според мен силната страна на българската външна политика в тази ситуация е когато нашите представители и министъра, и министър-председателя, когато мълчат. Тоест, аз мисля, че те няма нужда толкова явно, декларативно и навсякъде да повтарят колко плътно следват брюкселската позиция. Това не е нужно да го правят. Очевидно е и при това мнозинство в парламента, че ние не можем да имаме друга позиция. Преди доста години мисля, че тогава беше все още министър-председател Бойко Борисов, който в момента е сред най-влиятелните политици в България. Той стои основно за това правителство и той още тогава беше казал, той ги беше нарекал началниците от Брюксел. А не се ли смени егидата върху това правителство от Борисов към Пеевски? Пеевски не е ли по-силния в ролята на министър-председател в сянка? Специално по отношение на тази подчиненост на българската позиция по отношение на Брюксел, няма никакво... той там няма влияние. Той няма влияние, в правителството. Той няма това значение. Сега, силните позиции на Делян Пеевски в настоящата ситуация идват според мен най-вече от това, че при предишно Народно събрание направи едни промени в Конституцията, които всъщност му дадоха възможност. Той имаше наистина огромно влияние върху последните две служебни правителства. И в момента все още в Конституционния съд виси едно дело за дали тези промени са противоконституционни. Промените, които силно ограничават властта на президента над служебните правителства, и докато продължи този текст в Конституцията да е в сила и докато продължат тези хора да са на съответните позиции, нали, на Сметната палата и другите, които попълниха сега регулатори. Така, докато има това влияние над служебното правителство, Делян Пеевски ще е в силна позиция. Очевидно и в момента, за да бъде той в тази силна позиция, разчита страшно много, включително в Конституционния съд, на подкрепата на ППДБ също. Въпреки, че защото специално в Конституционния съд техните позиции могат да бъдат решаващи по този въпрос и да върнат старото положение в Конституцията. Но ситуацията, в която правителството... Добре, така се получава, че на следващи избори ние като нищо може да отидем с вътрешен министър Даниел Митов, изцяло подчинен на Делян Пеевски.
вече ситуацията във вътрешното министерство, аз трудно мога да коментирам специално Даниел Митов и не става дума изборите. Изборите. Нали, Ние вече проведохме два такива избора. Като същите, които предстоят. Два такива избора, при които служебният тогава министър, той по-късно стана народен представител от новото начало. Да. Така че имаме вече опит с това нещо, но според мен, за да бъде развързан този възел, ние трябва да върнем старото положение на служебните правителства, при което те наистина да са зависими от президента, а не от някакви други фактори. Но това, което наблюдаваме в момента, и аз това, което очакваме, е, че десницата през Конституционния съд ще се опита да задържи този въпрос до следващите президентски избори, които са след година и половина. Ами сега отново на българска територия повече. Има ли левица, може ли БСП да си позволи различни позиции в външната политика на България, някакви по-нюансирани от Брюксел, както казвате, по отношение на конфликти, по отношение на Украйна, това е тема, която засяга БСП, и после и по отношение на еврото най-вече. Аз не знам, левицата не потъна ли в дебрите на тези казуси? БСП е в криза и в тежко състояние, всъщност не от тази година. Сега аз в никакъв случай не бих искал да оправдавам настоящото ръководство, но в много голяма степен то все още не е преодоляло наследството от предишния председател. Има ли задача да я преодолее? Има задача най-малкото поне в финансов план, тъй като до края на миналата година, според мен и до момента, партията беше в изключително тежко финансово състояние след силната поредица от избори. И реално към края и началото на тази година БСП не беше в позиция, така да се каже, да откаже участие в правителството и да тръгне към предсрочни избори. И разбира се, организационното състояние на партията също не е цветущо, но финансово партията не би могла да издържи на този етап още едни такива избори. И това, което също беше неблагоприятно, е, че заради позициите има някакви сложни отношения между ГЕРБ и ППДБ и по тази причина не се случи най-естественото при този състав на Народно събрание чисто дясно управление. Така че БСП беше в позицията или да приеме участие в това управление, или да отиде към избор, който партията на този етап не можеше да направи. И поне за момента за БСП е изключително важно, така да се каже, да не се върви към предсрочни избори. Разбира се, идеален би бил варианта, при който някой замести БСП в управляващото мнозинство, но на този етап очевидно този вариант не е реалистичен, и се видя, че предишното управление, така наречената сглобка, не беше никак стабилна. Последните дни по някаква причина в пространството се заговори в алтернативните медии за възможни близки избори, които да предизвика Делян Пеевски или Борисов. Как е сред политиците? Говори ли се за предсрочни избори? Ето, БСП не иска, но дали има така страх от тях? Да. Със сигурност БСП няма възможност да повлияе на процеса, ако други политически сили с по-голямо влияние поискат да има предсрочни избори. Чуха се такива гласове. Мисля, че Делян Добрев, бившия министър от ГЕРБ, един от първите постави този вариант. Очевидно има напрежение между ГЕРБ от една страна и ППДБ, които подкрепят уж интеграцията на България в еврозоната, но в същото време заявиха включително, че ще внасят и вод на недоверие. Което очевидно тяхната цел на този вод на недоверие в подкрепа на правителството, за да бъдат получени гласовете на Делян Пеевски и те да обясняват как всъщност правителството едва ли не се крепи само от Делян Пеевски. А то не е ли така? В ситуация, в която те отказват да участват в това правителство, със сигурност там има значение другите гласове в парламента. Мнозинството в момента се крепи на Делян Пеевски. Във всички случаи в момента ДПС ново начало подкрепя доста от действията на правителството. Мисля, че досегашните вотове на недоверие винаги са гласували в подкрепа на правителство. Така че и от друга страна стои позицията на ГЕРБ, които всъщност на които идеята им е, че еврозоната трябва да бъде консолидиращ фактор за стабилизация на едно мнозинство в Народното събрание,
най-малкото до януари месец. И на тази база, всъщност, ако трябва да сме честни, това, което крепи това правителство в момента, е всъщност наличието на много сериозен консенсус, въпреки различията в парламента, но в този парламент има над 150-170 депутати, които са категорични, че България трябва да влезе в еврозоната. И това е единствената причина ние да, така да се каже, да имаме глътка въздух от тази продължаваща вече 4 години политическа криза, при която в парламента не може да се сформира едно сериозно мнозинство. Всъщност тази консолидация около еврозоната е единствената причина в някакъв времеви период, който аз не се наемам да прогнозирам до кога точно може да продължи. В този времеви период ние наистина да имаме редовно правителство и действащ парламент. Аз не съм чула така сериозна и ясна позиция на левицата по отношение на референдума, който предложи президента, и оттам и по отношение въобще на влизането в еврозоната 26-та година. БСП се сниши. Но тя нещо обяснява на своите членове и симпатизанти. Може би трябва да започнем от там, че БСП през годините имала различна позиция. Тоест, преди Корнелия Нинова да стане председател на БСП, БСП твърдо подкрепя влизането възможно най-бързо на България в еврозоната. Промяната в тази позиция по отношение на еврозоната е свързана с една по-евроскептична позиция, която предишната председателка взе в последните години, и може би в това отношение могат да бъдат сравнени изказвания на политици от БСП, които са правили преди няколко години, с техни изказвания от периода, в който примерно Михаил Миков е бил председател на партията, когато едни и същи хора тогава твърдо подкрепят влизане в еврозоната, а сега заемат по-различни позиции. Разбира се, БСП и това, което е най-важното в момента, очевидно не може да спре влизането на България в еврозоната, най-малко поради простия факт, не иска. Освен, че не иска, поради простия факт, че нямаме достатъчно влияние, нямаме достатъчно парламентарна има подкрепа. Обществени протести, има сериозно надигане на хора против влизането в еврото веднага. И хората, притесненията им са основателни, но тук трябва да кажем няколко неща. На първо място, този процес на ускоряване на интеграцията на България в еврозоната е започнал 2018 година. Във всеки един момент, на всеки един избор, защото тогава имаше доста парламентарни избори. Влизането в ИРМ, там процес. Влизането в ИРМ, целият процес, той продължава от 2018 година. През всичките тези години политическите сили, които са за незабавно влизане на България в еврозоната, във всеки един от тези парламенти имат абсолютно мнозинство. То е така, но аз не виждам, например, с позициите на БСП, тя да отиде повече от 7-8%. Разбира се. Добре, тя ще търси ли поне някаква коалиция, съюзници, разширяване на все пак влиянието си, електорат от периферии и така нататък. Тя се е закотвила в едни 7-8%, мълчи, не мърда. Може би това е до някъде сегашното ръководство, но аз като цяло не виждам нещо друго. На този етап наистина прави впечатление, че новото ръководство от февруари, което има на партията, може би не е достатъчно активно в посока разширяване на влиянието. Това са министри, те не могат да бъдат активни на всички места. Това също има значение, че голяма част от членовете на изпълнително бюро са министри, народни представители, кметове. Може би и това до някъде проблеми ги затруднява в техните действия. Но все пак до миналата година БСП беше на фаза, в която битката беше да не се загубят още избиратели, а не да се привличат нови. Така че поне според мен самата партия... Е голяма битка просто. Голяма. Но за съжаление, всъщност последните избори, които бяха през есента миналата година, са първите, в които ние повишихме резултат, след като години наред вървяхме само надолу. Сега, дали действията са на този етап са най-адекватни, тези оценки трябва да ги даде Националния съвет като естествено, аз не очаквам. Но във всички случаи времето, в което така се каже, партията можеше да си позволи да бъде малко по-пасивна, според мен изтича. И трябва да се зададе нова посока, да се демонстрира визия за бъдещето, за това на къде ще върви БСП като партия, да се зададе нова партийна линия, ако използваме партийния жаргон. БСП прави своя визия и така нататък. Аз виждам една тенденция
в протестите срещу еврото, които в медиите се представят като протести на възраждане. Мисля, че това са протести на обезглавената лява част от обществото. Тя няма лидери. Възраждане въобще в много минимална степен, да, правят някакви свои крачки там, може би, не знам, с подкрепата на ГЕРБ или как ли, аз не им вярвам, но тези обществени процеси, в които едно обществено мнение, което досега беше наистина заглъхнало, се надига, аз виждам и настроенията. А там е бившата левица, която сега е просто ударена, няма я в пространството, БСП не служи за неин лидер. Аз имам чувството, че БСП последните 20 години се разминава с обществени настроения, протести. Може би 13-та година успя по някакъв начин да бъде с протестите, но след това тя се отстранява от протестите и спада, защото една лява партия без гражданско поведение, без излизане на улицата, лява партия не може да съществува. Аз не знам как се вижда. Във всички случаи, но е и трудно да излезеш на улицата, когато си част от управлението. Не излез от управлението. Да, ще дадат избори. Понеже стана въпрос за 2013. Всъщност, в началото на 2013 година, това, което за мен беше решаващо за падането тогава на правителството, се проведе първия референдум за изграждането на АЕЦ Белене тогава. Като и поне за мен това беше основната причина тогава правителството да падне. Но факта е, че БСП инициира този референдум. Той мога да се дадат различни оценки доколко е бил успешен. Аз си мисля, че предвид кампанията срещу самото участие в референдума, резултата беше позитивен. Но 12 години по-късно, след като суверена се е произнесъл по този въпрос, ние все още нямаме АЕЦ Белене и така да се каже, не се виждат и някакви изгледи на хоризонта за по-ускорено изграждане на проекта. Закон за референдумите. Така че ние имаме проблеми и с закона за референдумите и очевидно някакси, може би затова има вина и БСП като партия, българските граждани не правят връзка между политическите позиции, които заемат, примерно в подкрепа на атомната централа в Белене или в подкрепа на запазването на лева и така нататък. Когато стане дума за парламентарни избори, не правят връзка между едното и другото и пак, аз мисля, че преди малко казах, мнозинството в парламента винаги е от политически сили, които заемат някаква по-друга позиция. Ако приемам, аз съм склонен да вярвам на социолозите, че в момента значителна част от българите са с резерви към приемането на еврото от началото на следващата година. Но въпреки това, този процес тече от 2018 година и всъщност във всеки един момент от 2018 година сам мнозинството в Народното събрание е от партии, които подкрепят ускорената интеграция на България в еврозоната. Аз виждам колко е трудна позицията на БСП в момента и не само тяхната, въобще не е лесно. Но заедно с това ми се струва, че БСП ще продължи да губи на фона на политиката, например, на президента да създаде свой проект. Как се отнасяте вие сега към действията на президента? Според мен на този етап няма абсолютно никаква реална информация за това, че президента ще започне да прави някакъв проект. Чуват се само различни спекулации. Моето мнение е, че ако завърши мандата по начина, по който така са тръгнали процесите, че най-вероятно президента поне нямаме основание да мислим, че той няма да завърши своя мандат. След завършването на неговия мандат, моето мнение е, че място на президента е в ляво и че при евентуален някакъв нов формат на лявото, с участието на БСП, трябва да включва и президента Румен Радев по един или друг начин. И това според мен е перспектива на левицата, не дългосрочно, но поне средносрочен план, която би могла да доведе по някакъв начин, да го кажем директно, до реанимация. Да. Аз си мисля, че президента не може да направи друг проект, освен лявоцентристски, нещо подобно. Сега толкова за днес, уважаеми зрители.
ще си позволя да ви така пожелая всичко най-хубаво до следващия път, когато ние ще се заемем пак с външна политика. България е на такова място, че ние не можем да не анализираме нашите отношения с Турция, с Русия. Естествено, като член на Европейския съюз, с нашия голям съюзник на този етап Съединените щати, да видим какво става и така до следващия път. Благодаря ви.